Край на безкрайните опашки за вадене на документи и разрешителни. Правителството разпореди до 1 септември административните органи да уеднаквят системите си за електронен обмен на документи. Оказва се, че в момента малко институции използват едни и същи програми и това прави електронният обмен между тях невъзможен. Първоначално срокът бе 1 януари 2018, но кабинетът реши да бъде съкратен до 1 септември 2017. Това до момента не беше възможно, защото отделните администрации в страната ползват различни документооборотни системи, което не позволяваше в електронен вид да бъдат изпращани съответните документи от една на друга администрация, притежаващи две различни документооборотни системи. От Държавната агенция електронно управление изнесоха конкретни данни в подкрепа на електронизацията, които доказват колко бавно всъщност действат администрациите в момента. В резултат на своевременно подадената информация от 51 администрации, първостепенни и второстепенни разпоредители, това са администрациите на централните органи и на териториалните органи на изпълнителната власт и не включват общините, обобщената справка е следната. Тези 51 администрации предоставят 1422 услуги. За тези 1422 услуги се изискват 5985 документа. Въз основа на тази информация взето решение за задълбочаване на анализа и действията, които администрацията трябва да предприеме в следната посока. Анализ на режимите, които могат да отпаднат с изменение на нормативни актове. Това са административни услуги и лицензионни, разрешителни и друг вид удостоверителни режими, които могат да отпаднат, но предполагат изменение в съответните закони. Анализ на такива режими, при които удостоверителните документи също могат да бъдат редуцирани. Анализ на режими и услуги, при които удостоверителните документи следва да бъдат обменяни като данни, без да се изисква техен хартиен носител. Срокът за тези фази е определен до краят на месец септември тази година. Миналата седмица беше взето решение справки от страна на администрацията по служебен път за 12 типа удостоверения да могат да се получават електронно. Те са в 8 регистъра – Търговски, Имотен регистър, Булстат, регистър за задълженията към митническата администрация, регистър на актовете за граждански брак, регистър на задължените лица, на пенсионерите и регистър на признатите дипломи за висше образование.